и техните състави. Гостите от Миньор Перник. На вратата с номер 1 Даниел Леонтиев. Номер 20 Давид Стоянов. Номер 3 Адриан Олегов. 26 Антон Киров. Номер 15 Илиан Илиев. Номер 23 Йордан Кънчев Йорданов. Номер 21 Йордан Петров Йорданов. Номер 17 Андреас Васев. Номер 19 Иво Райков Райнов. Номер 10 Томислав Павлов, капитан на отбора. И номер 9 Методи Костов. Домакините от оборище. С номер 12 Мартин Минев. 15 Илиан Енчев. 22 Антон Вергил. Номер 19 Георги Иванов. 24 Кирил Брестовички. Номер 13 Никола Иванов, капитан на отбора. Номер 17 Михаил Петров. 20 Николай Манчев. Номер 8 Окечуко Сайлас Обаси. Номер 7 Николай Иванов. И номер 9 Георги Чакъров. Съдейската тройка е от София, главен съдия Георги Димитров, с асистенти Ивайло Минков и Добромир Митев. Четвърти съдия е Цанко Миндалов от Пазарджик. Дежурен делегат Велко Попов, град София. Резервите за гостите са номер 99 Алекс Георгиев, номер 5 Илян Арсов, номер 30 Калян Евгениев, номер 24 Виктор Софрониев, номер 13 Иво Стоянов, номер 22 Мартин Найденов и номер 7 Даниел Стефанов. За домакините резервен вратар Димитър Грабчев, 14 Деян Борисов, 11 Георги Нетов, 18 Владимир Каптиев, 10 Кирил Михайлов, 5 Алил Кардашев и номер 23 Филип Чипчев. Добре, добре.